Здравейте, хора! Днеска продължаваме нашата поредица от да правиме Доминатор 1 в The Desert. Днеска продължаваме нашето. Тук Габриел малко почва тук да прави. Взимате един такъв празен бидон, който е много тежък, за да може да... такова. Трябва така да го движите. Иване, погледни ме. Да. Така да го движите с десния бутон, да задържате и после така да го пъхнете. За да... защото този... го пъхнете и после да го залепите. Да. Нали по-хубаво от Габриел? Този бидон увеличава тежестта на колата, което предотвратява торнадото да ни извее. Нали? Да. На мен да разкажа ли случката? Да, може. Да. При мен аз още като първия път, когато си правих доминатора, значи сложих си той аварил, ама колата беше стал на едни такива железни дискове. И раз, дойде торнадото, тук целия ме отвя, но колата още не успя да я дигне. Само я движи се наляво, надясно, напред-назад. Да, трябва да сложим и офроуд гуми, които ще ги сложим по-нататък и ще бием и ръчната, когато навлезем в торнадото. Да, обаче има много малък шанс, защото торнадото чака някакъв определен момент. Например, когато аз се блъснах в един стълб с такъв доминатор, точно тогава се появи. Сега правим абсолютно също като предната част, само че го закрепяме за... Обаче пробвате да го закрепяте за... Да, пробвайте да го закрепите. Дай, пусни. Пробвайте да го закрепите към това, багажника. Само право, дай. Дай. Малко по-криво дай. Изправи го малко. Така ставаше, айде пак. Така да. Така, за да може така като искате, примерно ако нещо тук има място, аз примерно ще сложа моята любима кокошка на име Самуил вътре. Също това е на Габриел, аз ще направя мой. Може да си сложите тук някакви съвсем малки украшения и да ви седи. Правите също като пред и тия плочи. Вътре можете да сложите от тонколоните, които лежат тук в началото тела. Опа. Това. И трябва да го съберете с тия тонколонки. Обаче нищо няма да стане обаче. Трябва един специален битбокс, който вие най-вероятно ще го правите с сандбокс. Няма да го правите сигурно на survival, нали? То си е ваше решението, де. Ще ви е много трудно. Ще е много трудно да се направи. Да. Затова по-добре на сандбокс. Така, значи... Вижте колко сега... Чакай, затвори го, ще направя едно кръгче около колата, да видят сега колко добре се е получил. Като за някакви такива части, вижте. Чакай. Доста добре. Нали? И сега дойде... момента за гумите. Да. Можете да слагате каквито си искате дискове, само че трябва да са от малките, не от големи. Аз тук... Слагаме дисковете... Сериозно ли ми да дръпна ръчната... чакай. Така. И също е препоръчително вратата като се отвори и самото това, дето е дали такова, също да се отваря както на багажника. Препоръчително. Вижте, примерно тук не може, ама то тук никой няма го ползва. Ама тук може. Така, слагаме тези малки офроуд гуми. Тия, виж. Да. Чакай, ще ги покажа. Слагаме ги през тези червените, трябва да го намерим. Чакай, че търся. Някъде там.
Като се мъчите някак си да го нацелите, аз не знам много как става, честно казано. Да, то е лесно. Само трябва горе-долу там, където е гумата, да Ето, го нацелите. всички ли са готови? Да, само трябва да добавя един стрик. За 1 милисекунда почна да се вали. То включително ние сега сме готови. Почти. И ще остава си около там някакви доста минутки, бих казал. И най-вероятно ще правим разкрашенията на колата до края на епизода. И ние след... И аз ще го кача, нали, аз ще кача епизода и ще направим моя доминатор. Да. А пък на предния капак е препоръчително да, когато се отваря те да не се мърдат. Знам. Аз просто го казвам. Трябва да. И трябва тук да сложите този двигател, дето е на онова бъги. Двигател Ел. Да. Той, който е от бъгито. И това от бъгито, радиатора. Да, най-хубаво. И вътре да не забравяйте там масло да го напълните. Да, като нормалните коли. И да не забравяте варела. Да, защото без варела край ще отлепите на облаците. Аз мисля, че сме готови и я ти кажи, защото не сме стигнали до толкова напред между другото с нашите. Да, имам идея къде да го сложа. Ей тук. Да не пречи. Отдолу. Да обърна ли колата? Не трябва. Като това така. Не е задължително. По желание. Да, не е просто така. Това сега как го включваме? Ето виж, тук има една такава. Да. И така едно доминатор е... Не е точно служебна кола, ама дали да правят път, за да бързо пристигне до торнадото. Да. Нали, но това вече е по желание, защото това е игра. Той дори в реалния живот го няма, ние просто го добавяме. Да. Само, че отварянето на вратите е малко затруднено. Да, трябва отгоре и така да го нацелиш. Като управлението като цяло се обикновено. Включваш двигателя, махаш ръчната и даваш газ. Доста само да върви. Да. И сега до края на епизода 8 минути вече си имаме, ще да оправим колата. В смисъл ще я да украсим. И в другия епизод ние предварително ще сме направили моят доминатор. И ще потегнем на приключения с другите епизоди. Да. Така, хора, сега ще се го разкрасим. Нали? Кога ще свършваме? Кога ще свършваме? Сега 8 минути, на 11... На 13-та минута отново. Сега 9 минути. Сега Самуил сигурно ще слагаме. Нашата любима кокошка. Ей го, Самуил. Да, ето го. Чакай. Вижте го. Да. Това е Самуил, моя Самуил. Младши. Не, моя Самуил, това е Самуил младши, той ще само се навози в твоята кола. Наблюдава. Верно наблюдава. Добре. Да, как се наблюдава. Само как наблюдава. Това е честно казано. Добре. Нашият любим каскадьор Самуил. Нали? Ей така, само за последна и да мина да видите. Като цяло доминатор стана супер красив, готин.
И Самуил, разбира се вози. Да. Аз ще добавя Том Клонки. Да. А до тук ще бъде нашият епизод, опа, без да исках. Защото нямам бутон за спиране на записа. До тук ще бъде нашия епизод. И от мен, чао. Не се абонирайте.